Важно съобщение преди да започнем това видео. С V-System сме приготвили може би най-големия giveaway, който сме правили сега в този канал. Може спечелите 6 броя Sennheiser, ZX True Wireless, HD 599, HD 560S и Momentum 4 Wireless. Единството, което трябва да направите е да се абонирате за YouTube канала на V-System и там под някой от техните видеа оставите коментар #setup1. И това е. Теглянето ще, когато канала на V-System направи 3000 сабскрайбера, така че реално побързайте, за да бъдете от първите тези 3000, които имат шанса да участват в този огромен giveaway. Айде, надействаме! Коста Манеци, добре дошли в каналът на Setup1. Днес отново сме в Setup1 Wars и ще гледаме вашите билдове. Ако искате да разберете как да участвате и вие с вашия билд в Setup1 Wars, погледнете описанието под това видео. Значи започваме с Йоан Русев. Първо гледаме снимки или първо четем? Първо ще четем, естествено. Така. Здравей, Setup1, с голямо удоволствие искам да ви представя моя наскоро сглобен гейминг сетъп, надявам се да ви хареса. 3070 Ti на Asus ROG B650 дъно, 7600 Hz процесор, 64 ГБ Vengeance DDR5. Силно, доста силно. Corsair H100 Elite, това не е между другото лошо хуето, ама за тия пари по-скоро бих си взел нещо друго. Corsair 4000D, това е една много добра кутия, мисля, че сме показвали. За периферия Asus ROG, почти отгоре до долу, като изключим слушалките, които са HyperX, тон колоните на лоджите, които няма да коментираме. Микрофон Red Dragon, главен монитор Alpen. Какво е това? Няма да. Ще видим втори монитор AOC и телевизор 43 на Philips. Много силно. Добре, дай видим снимките. Между другото добре изглежда. Доста добре изглежда, дори колоните пасват много добре. Бих казал, телевизорчето отгоре е силно и аз искам да се сложа между другото е така на моя сетъп един монитор отгоре. Ама ми трябва спешъл стойка, тъй че за сега няма. Мониторите като цялото, верно това е Fire Legend. Добре, тази марка не съм я чувал никога, Alpen. Но няма значение. Ръчичката мисля, че от тия бюджетните на Arctic. Като дизайн, доста силно. Бяло и черно и много добре ги е съчетало. Червеното на слушалките малко не се цепи. Обаче ни Bar Dynamic 990 Pro биха ти пастане много добре си на Zen че там един път. Линк към V-System долу в описанието. Добре изглеждаш, чисто. Tight space. Да. За тясно пространство човек е много добре. Я next. Но, на тъмно. Защо не е това монитор? Айде, телевизор горе. Телевизор ли? Ами бих казал, че ако монтира горе, може да си гледа превюто, ама май не монтира. Може би, да я знам, аз не виждам и джойстик да кажеш, че сяда и си цъка, нали, така, рандъм, ама не знам, може би да има, или гледа филми на него, не знам. Много високо. Вътре в компютъра, да, не знам брат, всякакви хора има. Интересно. Вътре в компютъра нещата изглеждат доста чисти, между другото. Тая стойка за видеокарта изглежда също доста добре. А тази видеокарта вътре в тази кутия изглежда... имаше един мим с Piper Perry, ако не се лъжа, с едни петима тъмнокожи господа. Малко така изглежда. Бялата кутия с черната карта вътре. Доста добре е паснал. Той май има и дъми, дъми стикс. Той казва, че 64, мой 74. Ами... 4 по 16... Що да не? Да, може по принцип, въпреки че те правят проблеми, особено при Ryzen. Ама те са пък на ниска частота, така че може и да ги е стабилизирал. Доста добре. Като цяло, много добре. Наистина много добре. И изглежда между другото и доста ергономично, понеже аз работя в подобна конфигурация, само ли телевизора ми е малко по-втъчал в метър зад камерата. Разбирам нуждата от телевизор, който да закачем към компютъра, не разбирам защо е точно над главата, ако не работиш с него. Ама генерално много добре изглежда на сетъпа. Въпросът е сам ли го е сгубил? Защото ако го сгубил сам, още по-добре. Да, ако го е сгубил сам, ева брат, му остави компютъра, виж сетъпа няма кабели никъде. Значи да, сам си го е сгубил. Това е мега добре. Това е мега добре. Ева, пич, кефишни. Златна звездичка от Бай Иван. Завършиха на един нов компютър инсталацията на Windows и сега ще дадем ключ към черешката на тортата. В описанието ще намериш линк към CDQ Offer, където можеш да купиш Windows 11 с огромна отстъпка. И с нашия промокод SET25 получаваш допълнително 25% отстъпка от вече намалената цена.
След което само остана да активираш твоя Windows и компютъра да приключи своята трансформация. С код SET25 също получаваш 25% отстъпка от Windows 10 и от Office пакетите в сайта на CDK Offer. Линкове към всичките ни партньори ще намериш долу в описанието. Така, втория е Никола Маринов. Здравейте, казвам се Никола и съм от Велико Търново. Целият сетъп го взех преди 2 месеца и съм доста доволен от него. Следя ви канала доста време и много ви се кефя на видеята. Благодаря, надяваме се, че ще продължаваш да не се кефиш. Опитал съм си горе-долу да е подредено и да не се виждат кабели много, но и под бюрото са добре според мен, ако... ама кабелите от разклонителя и зад телевизора не мога да ги наглася. Надявам се сетъпа да ви хареса. Добре, ще видим. Гигабайт дъно вече не ми харесва. Ryzen 5 7500F процесор. Добре, 6700 XT, Trident Z, 5, 2 по 16 гигабайта. Кутия Spire, трябваше да съм с Deepcool Matrix 55, но беше забавена на митницата няколко месеца, затова сега съм с тази. Защо е трябвало да поръчва Защо е Matrix трябвало да минава... И да, то не е чужбина, минава... извън Европейски съюз, най-вероятно Китай, много ефтино AliExpress или нещо такова. Ами... не знам, но... Matrix буквално беше абсолютно навсякъде по едно време, разбираш ли? Зато нямаше как да влезеш в магазин да не видиш тази кутия. Защо не е от Европа? Добре. По-скоро въпросът е откъде го е взел. Да. Това е въпрос. За него. Да. Главен монитор гигабайт. Между другото, гигабайт има доста добри монитори. Някакво стекло. Клавиатура Razer Black Widow V3 TKL. Ти ли беше правил ревюна така? Аз не мога да... Не се сещам да съм я пипал. Мишка Keychron M1 Wireless. Мисля, че това е една доста добра мишка, поне от ревютата, които съм гледал. И слушалки Logitech G435. Също имаме ревю. Доста силни слушалки, особено за парите си. Какво подява ли те е това? Ами, това не сме го виждали още, но добре. Знаеш какво ще да яко? Виж с какво са закачени. Виж с какво са закачени просто. Ако бяха трупове, ще да яко, като висящи такива от Witcher, някакви закачени. Hanged people, ще да яко. Аз още съм на момента, в който виждам кламерите, на които са закачени, разбираш. И то, некви да е цветни кламери, брат. Значи вътре има някаква патка и отвънка има някаква. Има две патки, виждам аз. Може да има и трета някъде. Не знам, не знам. Но тук пада... Първи въпрос, защо пада не е под монитор? Random question знам, но въпреки това. Може просто да е под монитора. Монитора винаги мога да го повдигнеш и отзад с нещо. Мишка, ясно. Тук виждам кабели, дете не си прибрава и тук въгълчето са пастет. Но айде да не издребняваме. Долу е добре. Добре. Окей, щом ти кажеш, че е добре, доварявам се това тук. Това е Bionicle. Кой помни Bionicle? Между другото. Или това може да е Heroes. Може да е Heroes, така както го гледам. Heroes Factory. Тук имаме Batmobile, значи е фен на Lego. Окей. Съгласявам съм. За малко пространство е доста окей. Стойка за мониторите със сигурност обаче би ти дошла много добре. Има за по 45-50 лева стойки, които са напълно достатъчни за този тип монитори, които използваш ти. Тоест по-лекичките и не толкова големи. На тъмно виждаме, че имаш някаква LED лента отстрани на бюрото. Аз съм ползвал, в момента не ползвам, не знам дали искам да ползвам. Нямам идея, но виждаме, че се сменил и кейхаповете на клавиатурата, мисля, защото Razer май не идва с такива полутранспарент. Това по-скоро са... Ами не са, защото някои не са полутранспарент. Те са на HyperX. Да, те са на HyperX. Да, окей. Fairpoint така зад... Добре, окей. Доста адекватно ти изглеждат зад мониторите Cable Management, ако можем така да го наречем, защото тук донкъл на клавиатурата просто си виси във въздуха. Прахоляк естествено, както винаги, отдолу под... Добре, сега. Разбирам, че нямате място, обаче компютъра да ви седи точно в краката, не е ли малко... Тайт. Да, в смисъл... Освен, че първо почваме от там, че нямаш място и защо не е изместен, нали може да нямаш място, но от другата страна, тая страна на масата, т.е. още по-надясно. И второ да не е на земята, защото там събира доста буклук по принцип. Остай го това за буклука, нали? Ясно е, че където идеш ще събира прах, видяхме колко прах има на бюрото му. Но защо в това тясно пространство? Не можеш да го метнеш някъде настрани, примерно. Ясно, че на бюрото място няма. Това е факт.
Да, я знам. В смисъл, направил си възможно най-много с мястото, което има. Виждаме, че наистина е в ъгъла завряне. Може би в такава ситуация ще е по-добре да вземеш някакъв рафт, на който да си сложиш компютъра и да е над теб. И кабелите мога да ги пуснеш по кабелен канал. Смисъл, просто хвърлям идеи в момента, защото съм виждал хора да го правят. Но не ми се струва много ергономичен този сетъп и по-скоро мисля, че си риташ компютъра доста често. Ама, код такова, да, виждаме още снимки на кабели, това тук е, не знам, в смисъл, кейбъл менеджмента. Пробваме. Да, пробваме. По-добре от мен. Да, тебе не знам кога ще нахраня често. В смисъл... What the fuck, маняк? Ако сте виждали какво е зад неговия компютър, просто е абсурдно. Следващия. Така, следващия е Saint... Защо Saint George, бе, човек? Здравейте отново, Setup Wars. Виждали сме се и преди. Да, познати ми бяха снимките между другото. Участвал съм в стария епизод преди няколко години, казвам се Христо Бяндов. Надявам се, че не убих името. Въпреки, че се пише Saint George и съм от град Пловдив. Супер, бомбон. Занимаваме се с чип тюнинг на автомобили от няколко години под името Тюнинг Бяндов. Добре. Което ми носи доста повече доходи от преди и затова сега мога да си позволя да надграждам доста едно от хобитата си. А именно PC гейминга. Силно. Надявам се това, което ще ви покажа да бъде eye-pleasing и се извинявам предварително за привидно непочистеното бюро, но съм длъжен да ви уведомя, че съм собственик на куче, което отделя доста косми и колкото да чисте винаги се намерят още. Говориш със собственик на котки. Аз имам 2 котки. Разбирам-те, но това не е изменение. Като допълнителна информация относно конфигурацията мога да добавя, че процесорът е undervolted на 1,075 V и е заключен на 4,5 GHz All Core с Custom Loop, държи около 50-55 градуса при максимално натоварване, използвайки тестове като ED64 и Cinebench R23. Видеокартата е минала през подобна процедура и е undervolted на 0,9 V и държи 1900 до 1920 МHz при максимална температура от 65 до 66 градуса. GPU и 75 до 76 hotspot. Това са много добри температури. Всички компоненти, изискващи термопаста, ползват Arctic MX6. Всички вентилатори, освен тези на радиатора, са с Custom Fan Curve, позволяващ вентилаторите да спират напълно при температура под 45 градуса на процесор. Поиграл си се? Лечи се, че се занимаваш с тюнинг в някаква област. Дънна платка гигабайт Aorus, майко, защо? GPU гигабайт, майко, защо? Процесор 5600X. Супер адекватен процесор с Thunderbolt, между другото наистина става бомбон, особено ако нямате кой знае какво охлаждане. Защо му е за този процесор? Да знам за газария. 4 по 16 гигабайта, ето тук вече имаме напълнени всичките слотове с истинска RAM. Не знам дали другия беше с истинска или с дъмни плочки, но няма значение, пак изглежда добре. Case Cooler Master H500. Аз лично не я харесвам тази кутия, много хора я харесват. We agree to disagree. Дизайна е нещо абсолютно субективно. EK Classic CPU блок с DRGB. Какво да обясня? Защо има EK и Custom Loop? Да. Защото го кефи, не знам, сега ще видим снимките му, пък да го направя добре. EK Coolstream Classic PA240 радиатор, той е на 240 радиатор, в смисъл не е кой знае какво. Да, ама е с 5 и 6, смисъл, може би се надява да апгрейдне скоро, но пък дъното му е X570, тъй че малко той стара ползва всичко, платформата е стара. Да, но той ползва и SPC помпа и вертикален GPU mount. В смисъл, SPC помпата е окей, нали? Не му трябва повече. Ама Vertical GPU mount също е за газария. Виждаме, че тук се гони газария. Клавиатурата Logitech G512 Carbon RGB, мишка Logitech G502 Lightspeed 16 KDPI. Това между другото супер добра мишка. Супер добра мишка, до ден днешен на мен това ми е най-удобната мишка за гейминг. Слушалки Razer Black Shark не са никак лоши, тествали сме ги. Монитор Asus 2K, втори монитор Asus Full HD. Защо вместо водното не инвестира в по-добър процесор? Аз оттам ще почна да кажа. Тия части за водно по принцип могат да се намерят dirt cheap на намаление. В смисъл, тези компоненти специално могат да се намерят на стойността на примерно едно по-читаво 360 мм водно. И после си остават компоненти за следващия луп. Нали се сещаш? Поне това е моята логика, затова аз бих инвестирал. Да, това викам, ако ще апгрейдва процесора, защото за още 200 лева може да вземем по-добър процесор, май не.
Той в момента 5900 Hz 500 лев втора. Тоест 5600. Да, знам, но не му трябва 5600 Hz. За гейминг е абсолютно същия. Да. В тази генерация никаква разлика. Тук по-лоша да се вижда. По-лоша да се вижда. Да, виж, може би е така стойка трябва да се взема за стената. Въпреки, че много те налагате на едно място. Ама като цяло доста добре изглежда и в кутията не виждам кабеляци, поне под този ъгъл. На бюрото няма кой да знае колко кабели. Тук виждам Gainward Phantom. Мале, ти вижда ли си такова? Това е изцяло пасивна видеокарта. Голяма газаря. И това сигурно е или е 290 или 390 на Sapphire. От едно време, от хубавите, когато Sapphire още ставаха за нещо. Да, смисъл... Какво ти кажа, човек? Да, изглежда добре. Аз не съм фен на меки тръби за визия, за удобство, обаче не ти трябва DrainPort, не ти трябва глупости. Ще да кажа, що не си сливнати кабели, ама тук малко и да сложиш сливнати кабели, първо няма да се виждат много, второ ще пречат. Няма да можеш да ги сгънеш по този начин, като кабелите на видеокартата. Иначе той е, между другото, той е Vertical. Малко изглежда много добре. Стабилен. Да, изглежда си доста солиден. Не е като повечето някакви филми за такива да ти падат. Но вътре в компютъра просто е прекалено наблускано, че да видиш дали има кабели или няма, което е плюс на това да имаш Vertical Mount. Сетъпа като цяло се изглежда много добре. Да, той каза, нали, че тук има някакви прахоляци, всичко е точно. Тук виждаме някаква флашка, някакъв кабел, да се размахва и така. Кой как си иска. Може би бих ти препоръчал да си организираш по някакъв начин кабелите в монитора, защото той е тук, да се лъжа. Имаше една дупчица, в която можеш да пъхнеш кабелите, за да са на едно място. Да, естествено. Тук гледаме, Guitar Hero, човек. Аз чакам, уж щял да има нова версия, като излезе веднага взема. Айде да видим. Тук виждаме стари процесори и охладители, доста силно. Много е изчистено. Което ми прави впечатление, въпреки пръхите и кучешките косми и така нататък. Ето той си какво става, бе, пич? Чакай малко, брат. Какво е това? Да, не изглежда толкова зле, защото трябва да ги свърже някъде. Сега кой да ги направи? Мисля, че сме обяснявали много пъти какво се прави в такива ситуации. Горе, нали е добре? Пич. Тия разклонители, между другото, са много гадни, аз имам такъв и препуква. Не го ползвам за нищо, освен да зареждам батерии. Ама, да, ето вижте, той си е взел отделно там скрин, шкафче, латера, както му се вика, за да се държи компютъра на него. Това е много по-добър вариант, отколкото компютъра да ви седи в краката. Геймърски стол тип щупи ми кръста, знаете какво е мнението за тях. Особено след като ни апгрейднахме нашата стола. Но, overall, доста добре. Даже мисля, че тук имаме Megdan, ако махнеш шкафчето и не му трябва storage space, може да ползва по-голям плот с някакви почетови крака, защото това не ми изглежда много солидно. Аз не се кефа на такъв тип бюра. Генерално. Няма да може да отваряте ръст. Да, може да си. Прав си. Зависи колко му трябва да се отваря. Тук имаме някакви снимки, то всъщност е тази снимка, която не знам какво трябва да покажа, но като цяло, доста силен сетъп. Ево пич, поиграл си с Thunderbolt, който няма нужда за този процесор, но щом си ентусиаст. Нека преминаваме към следващия. Shadow Warrior. Сещам се за една мобилна игра. Казвам се Мартин Костов от София, на 18 години съм се занимавал с стримване и качване на видеа, както и малко обработване на същите видеа. Ако се питате защо съм две камери, това е защото в YouTube не си показвам лицето, а в Twitch се снимам. Значи има две камери, защото... Сайтове. Ще видим на снимки, защото съм много... Не, аз не мога да... Не, мен това мога задачи. Имаш две камери, на едното място се снимаш, на другото не се снимаш. What the fuck? Сега не мога да ги премести, може би са фиксирани и не иска да ги мести. Едната от снимките... Едната е под маста, другата над маста. Охо, чакай, не мисля, че става въпрос за Twitch. Едната от снимките е как сме качили шкафа, за да мога там да сложа втория монитор. Добре. В конфигурацията има 5600, не Hx, чистия, който пак не е никакъв лош процесор, 3060, 16 RAM,
B550 дъно на ASRock охлаждане, някакво на Cooler Master. Клавиатурата е Canyon, мишката е Razer Basilisk и слушалките са G432. Нека гледаме снимки. Така, виждаме снимка на монитор. На първата снимка. Видя ли двете камери какво представляват? Първо, чакай малко. И освен това, туалетната хартия. Аз си казах, че камерата не е за Twitch. Ама... Стой го това, виж всичките кабели и виж какво има по монитора и... What the fuck, бе, маняк? Има две камери... Аз съм доста гнусен по принцип. Има две камери, от които със сигурност едната е по-добра от другата. Не може да са еднакви. И дори ако са еднакви... Обяснението, което даде, просто няма логика, разбира се. Така е. Едната е за едно, другата е за друго и двете са на също място. Не знам. И аз не знам. Но няма значение. Това е негов избор и трябва да сме толерантни в това наше общество. Кабелите са навсякъде, маняк. Spider-Man чакаш да дойде, не знам какво се случва. Втория монитор, видяхме там, джави, мави, тъпоти, маняка си играе. Тази снимка, това е най-гнусният страничен панел, който съм виждал. Поне да го беше забърсал. Нали, завътре, че виждам коса или това може да е шум от камерата, но мен прилично е коса и прах и всякакви... Да, това е задължително, това е прах, видеокамерата не изглежда така. Освен, че виждаме повече отвън кой има. Първо да... Чакай. Първо да кажа... Чакай сега. Събре това. Първо да кажа, че може да свали прозорчето, да свали прозорчето на кутията, стъклото и тогава да снима. Вместо да виждаме прозореца на стаята. И после виждаме тук много чиста маса. Значи... Брат, как не хващаш тетанус или нещо такова от тази клавиатура? Той май гледа Азман Голти от него случай. Брат, това е... Не, може бе, пич, това е ужасно бе. Ма не, то няма проблем. Всички сме били в тази ситуация. Обаче не да го качим публично. Със Setup Wars. Тук е Virus Wars. Значи, пич, много се изложи. Това е Safe Hazard. Така. И слушалките искам да видиш колко хубаво ги е снимал. Много добре. Микрофона, туалетната хартия и тук всякакви гадости. О, пич. Няма да правя коментар, но слушалките ги е ползват като туалетна хартия. Момче... Какво се вижда на снимката? Как е повдигнал нещо си, за да направи нещо си. И то няма снимка на целия сетъп, така ли? Не. Добре, благодарим ти. Това беше цял експеримент. Това е под всякаква критика, пич. За твое добро го казвам, почисти си бюрото и си къпи поне 3 пъти седмично списал. Не, поне един път месечно, защото не знам дали ме толкова. Това беше много гадно. Това беше много гадно. Съжалявам, ама си пратил сам това. Брат, такива момичета имат и от си. Те ще се кефат на такива работи. Всякакви... Да, така, последния лауреат за днес е Виктор Величков. Нали така? Величков, точно така. Здравейте, това е сетъпа ми, който е все още незавършен и се надявам да не го хейтите много, тъй като ми е първия самостоятелно сглобен компютър и може да е по-зле. То винаги може да е по-зле. Ма не се стремим към това да е по-зле. Работя като международен шофьор и прекарвам доста време в камионите, през свободното си време цъкам игри, гледам филми и се ровя в нета. Компютъра съм го сглобявал поетапно в камиона. Това между другото доста интересно звучи. И е навъртял доста километри с мен и дори мисля да го взема и за напред, защото мога и е в пъти по-добър от стария ми лаптоп с 15-инчов монитор, с който се изкьорвах. Окей, fair point. После пис. Имам желание да правя влогове на ежедневието ми, когато съм командировка. Също така съжалявам, че няма ластички, за да се закача Power Brick на лаптопа под бюрото, когато пътувам. Като пътуваш, взимаш цялото бюро, ли? Не знам, но и ние съжаляваме. Напълно е възможно да има място за сетъп в камиона, зависи какъв камион кара. Но,
In the end, това звучи доста интересно, успех в начинанието ти пожелавам, нека видим какъв му е билда. Кутия Linear Element Dynamic Excel, супер яка кутия, дъно Asus Prime Z790 Wi-Fi, i5 13500, временно решение, до излизане на 14-та генерация, значи смятай кога го е пращал. Охлаждане на процесора Linear Galahad 360 RAM, 32 ГБ 2 по 16 на 6000 МHz Kingston Renegade, Capture карта Elgato 4K 60 Pro, Mark II, видеокарта 4080 на GameWorld. Доста сериозно. Монитор Asus TUF 32 2K 165 Hz, мишка Logitech G5 Cinema Hero, клавиатура Logitech G213, слушалки Logitech G432 и веб-камера Logitech C920 Pro. Хич не харесвам тези наименования на Logitech, нищо не се разбира. Всичко е G, но това изглежда много добре. Като изключим нали, малко кейбъл меса, който е тук, но си изглежда много добре. Да. Камера работа, жената ползва такова, с още не съм тръгнал. Основно черно, малко бяло, защото и кутията има. И синьо. Изключително изчистено. Сега защо си взел геймърска маса, никой не знае, но щом те кефи. Вътре в компютъра също изглежда много добре. Между другото. Даже бих казал, че си изглежда супер. Дори аз ще да кажа, че за това, че го е сглобявал някак си по път, дори да не беше добре, щяхме да кажем пак. Да, но изглежда супер адекватно, смисъл. Какво му има? Само е забравил да махне фолиото. Кое? Това е Attention. Това е залепено на стъклото, не на фолиото. На стъклата ги лепат вече. Peel off protective film on both sides. Добре. Може да е махнал фолиото, може да не го е махнал, но поне да махне това. Няма значение. Като цяло изглежда много добре, даже се е постарал да си вкара кабелите и тук в тая рамка на бюрото, но не ги организирал много добре. А антената за Wi-Fi няма нужда да ти е извън компютъра по принцип да знаеш. Само може да залепиш от задната страна на кутията. Но наистина е доста изчистен. Тук има някакъв втори монитор, който окей. Лаптопа, това е някакъв рок Scar, мисля, че. Scar, какво е? Ако не се лъжа. Да, нещо такова. Нещо такова. Абсолютно адекватна машинка. Поне едно време бяха, сега новите, още не сме ги тествали, лови. Overall, да, доста жични неща виждам, за разлика от предишните, повечето бяха с някакви безжични периферии. Освен последния, който той има и пространство, може доста неща да направи. Има място и за втори монитор, ако иска да си сложи другия, за да си монтира влоговете и така нататък. Доста е силно, аз лично не съм фен на извитите монитори, но много хора ги харесват за гейминг. Лошо няма. Малко спада, може би малко мога го апгрейднеш, тъй като гледам, има нужда. Но overall, изключително добра машина с 480 и гледай какво става. Ето, взимаш си едно такова и пъхаш турбата. Значи напоследък все вече харесвам гейминг бюрата, защото цените им паднаха и предлагат някакви и дизайн и функционалности, дето може да се ползва и тази очевидно това бюро не е лошо. Да, ама отзад няма ли толкова са на мишъл пашка или някакво велкър да ги фанеш тия кабели, да не са така навсякъде. Но не съм виждал с такъв меш отзад. С меш? Как бе? Има? На кое беше марката? Аз даже имам бюро, снимам на такова бюро. Ама какво беше бюрото? Сега голяма града. Няма значение да е изключително чист подреден сетъп, че се е постарал. Всичко очевидно, добре. Само си махне фолиото от стъклото на кутията, ако не си го махне. Затова тук става въпрос. Но предполагам, че това е стикер върху самото стъкло. Добре, днеска много силни сетъпи. Без Shadow Warrior. Всички, които участваха. Shadow Warrior, да, ти си за Клемент пиш, докато не си изчистиш бюрото, не искам да снимаш. Той Shadow Warrior не стига, че качва видеа, ами ги снима видеята и това от две платформи. Той че прави са. Не знам, той може да е в по-добър вид от компютъра, от сетъпа, но все пак. Нека не задълбаваме в тази тема. Но приключихме с днешния сетъп по разпичо. Аз съм изключително доволен от участниците. Може и вие да кажете какво мислите, кой е бил любимия сетъп и така нататък. Сигурен съм, че Shadow Warrior ще е топ-ноч. Долу в коментарите мога да ги тагвате, ако ги познавате. Или просто да напишете 1, 2, 3, 4, 5.
И май беше това за това видео. Ти нещо имаш ли да кажеш? Не, ако искате да разберете как да участвате, знайте, долу в описанието. Точно така. И ако не пратите нещо, което не отговаря на изискванията, които изисквания може да намерите в Discord, да знаете, че просто няма да участвате и няма да разберете що. Така че внимайте. Внимайте, защото бай Коло гледа всичко. Всеки втори мейл са 3, защото не отговаря. Кола правиш. Това е живота. Правилата са за да се нарушават. Благодаря, че гледахте това видео, пичове. Аз бях Ванката от Сета План. Ще се видим в следващото видео. Айде, чао. Айде, чао.